Това е кратко изявление за кмета на Волуяк. Добро утро. Стана ми навик да правя видеа. Казвам се Ангел Попов, съм кмета на Вакарел. Това е ВИК-то, това е нашия резерват. Човеците сме странно нещо. Не мога да го повярвам. Опростачихме се, бе, хора. Ето го резервара. 650 кубика вода вчера от 16 часа сутринта до 8. 650 тона вода е заминало в селото. Не знам какво трябва да докараме вече тук, за да ви угодиме. Сутринта ми звъни един човек, плащал данъци и искал да има вода да си я плаща. Как да има вода, като ето го водния, денонощно идваме на този резерват. Повече вода от това не може да дойде. Дано се чува на видеото как ще отива водата, как идва. Спрете това поливане, бе, хора. Идиоти ли сте? Какви сте такива хора? Спрете да поливате. Осъзнайте се, 40 градуса навънка. Има хора с малки деца, които нямат кладенци. Какво да правят те? Дебе и градините, дебе и доматите. Не знам как да ви го кажа по-просто, не знам как да говоря политически вече, не знам какво да ви обясня за водата. Най-ценното нещо, най-голямото благо. Направихме водопровода, всичко е направено, вода има, вода идва и сега се чува. Стотици литри идват. Как да ви накараме да пестите водата, бе, хора? Как да ви накараме да спрете да поливате шиваните домати и да спрете да си пълните скапаните басейни? Помислете добре, има и хора без кладенци, без водоизточници и други. Тези хора също имат малки деца. В горния квартал половината село няма вода, бе, хора. Вие се знаете кои сте. Вижте си зелените левади и се карате един с друг. Направете си забележка. Не съм ви длъжен да ви проверявам, постоянно да се карам с вас. Господин кмете, ще ви задам няколко въпроса, моля, на които искам да ми отговорите. Първо, от кога е незаконно да имаш градина? Да отглеждаш в нея домати, краставици и защо искате да се сипете българското? Всеки има право да отглежда в градината си. Всеки има право да има земя, която да има каквото иска върху нея. Ако желая да има краставици, да има краставици. Ако иска да има цветя, да има цветя. Ако иска да има басейн, да има басейн. И вие нямате право да ограничавате това нещо на всеки един човек, който си е закупил земята, който си е закупил къщата, който си плаща данъците и абсолютно всичко. Това, че вие имате воден проблем, не е проблем на хората. И мисля, че най-доброто решение е вместо да обиждате, да отидете да си подадете оставката и да вземат по-компетентен кмет на ваше място, който да знае как да реши водния ресурс. Не да се ограничава. Не трябва градините ни да пустеят, като се едно сме в прерията, за да може в чешмата да има вода. Това не е решението.